Продължаваме разговор в студиото с професор Владимир Чуков. Здравейте! Здравейте, благодаря за поканата. Сякаш покрай всички проблеми, с които се сблъсква държавата, ни бяхме забравили за това, че има бежански натиск. Колко е сериозна сега ситуацията? Чувствително по-сериозна от преди, да речем, половин година. Дори аз бих казал от преди 2-3 месеца. Защо? Просто имате нова ситуация в Турция. Каква? На 18 юни до година има президентски и парламентарни избори. Ето, това е изключително важен момент за тази огромна беженска миграционна общност в Турция, която вие трудно може да кажете колко е. Сега, преди няколко дена един турски опозиционен политик спомена следното. Нека да ратифицираме договор на Финландия и Швеция, ако те приемат на тяхна територия, забележете, 6.7 милиона бежанци, които са в Турция. И също така най-вече 3.5 милиона сирийци. Тогава, ето това е, аз си правя изводи. Значи, до тук ги докарахме най-малко 11 милиона, не, че не, са не, там. Не, вътре, вътре са, вътре. Значи, общо в Турция имам предвид. В Турция, да. Значи, искам да припомня на вашите зрители. При около 7-8 години комисара по бежанците към ОНЕ имаше много важна среща с представители на Турското външно министерство, което им каза, тази политика, която вие предприемате, това просто няма как да продължи. Какво имам предвид? Турция е една държава, в която отивате от която искате държава в света. 25 долара плащате на летището и вие сте готови вътре в тази държава. Защо? Ердоган излезе преди 7-8 години със следният лозунг. Ние сме 80 милиона и Германия 80 милиона. Обаче Турция е два пъти по-голяма по площ от Германия. Така че дайте да приемаме, дайте да приемаме. Това са хора, които вършат ниско квалифицираната работа. Само че въпросът е, че турската икономика катастрофира. Ами те за това, даже може да се каже преди години, че изнудваха Европа за пари. Отделно, отделно. Значи, Ердоган, но въпросът е сега какво се случва. Казвате, изборите, изборите идват до година и тези хора, които се намират все пак горе-долу, колко милиона са на територията на Турция бежанци? Пак ви казвам, някъде над 6 милиона са, от които так по-голямата част са сирийци. Те се превръщат в политически заложник, инструмент и заложник. Заложници. Тези хора в момента се чудят какво да правят. Защо? Защото те се явяват конкуренция на турския трудов пазар с най-маргиналните слоеве в Турция. Давам ви един конкретен пример. 2019 година кметските избори в Истанбул решиха кой да бъде кмет, кюрдите, местните кюрди. Защо? Защото опозицията издигна лозунга да изгоним сирийците. Защо? Защото кюрдите трябва да им вземат тяхното место. Тоест това са ниско квалифицираните, ниско платените работници. И кюрдите, които имат турски паспорти и които гласуват, гласуваха полза на онези политици, които казаха дайте да изгоним сирийците. Какво очаквате да се случи в следващите дни, седмици, месеци само в България? Само още нещо да добавя. От тези 3 милиона, те излезе точна статистика, над 3 милиона и 700 хиляди са сирийците, от които, забележете, 240 хиляди имат турски паспорти. От тях 120 хиляди могат да гласуват. Сега, опозиция, в момента има невероятни така брожения и слухове сред сирийците, че ако опозицията спечели изборите, тези хора ще загубят турските си паспорти и ще бъдат изгонени. Между прочим, вече изчезнаха определени, бих казал, за занаятчийски общности от Турция. Давам ви пример, ето вчера. Опозицията как да спечели изборите в Турция? Това струва ли ви се вероятно? Ами, съжалявам, нали, за примера, който ще дам, но дойде горе-долу като опозицията да спечели изборите в Русия, вероятно. Не е точно така, защото опозицията спечели Анкара и Истанбул. Нещо повече, самият Ердоган говори за сдобряване с Башар Асад. И той самият има друга позиция, друга политика. Ето, една от призивите сред сирийците, тъй като там са повечето опозиционери на Башар Асад, да започнат да трият всичките свои антиправителствени прояви в YouTube, в сайтовете, за да не могат да ги фанат, ако ги екстрадират в Сирия, те да не могат да бъдат фанати. Имаме си в България бежанци от Украина. Готови сме да приемаме и още хора от тази държава, която е фактически във война.
предишните управляващи казаха, тези бежанци не са като онези бежанци, на които бяхме свикнали през последните години. Да. Какво ще се случи обаче сега в следващите дни? Очаквате ли наистина вълни от мигранти, които всички да ни залеят? Случаи, всички случаи тези хора не се чувстват сигурни в Турция и бежанския натиск, т.е. мигрантския натиск ще се увеличава. И има още един детайл, който може би е технически, но също така много важен. От 14 август двете министерства на забележете на Турция и на Сърбия подписаха споразумение, по силата на което турски граждани могат да влизат на територията на Сърбия само с лична карта. Mm-hmm. Само с лична карта. И поради тази причина тези хора, които са турски граждани, естествено ще предпочитат не да отидат в Сирия, а ще отидат в Сърбия. И между прочим, не знам... И те трябва да минат през нас. Ами, ето, тук ви давам един... една тема за размисъл. Вие видяхте ли в чуждите европейските медии беженските лагери, които са направени от такива хора прииждащи на територията на Сърбия и те са вече на границата с Унгария. Откъде мислите, че са минали? Откъде? И мисля, че отговорът е риторичен. А как не сме го забелязали това нещо? Добър въпрос. Говорим за 141 човека заловени. Ами тия деца в Сърбия как са минали? Не знам. Аз мисля, че тук трябва да има някаква нова философия. Казах го нееднократно. Просто България трябва да види точно дали ще има германската философия, тъй като, нека да кажем, ние сме всичките 27 страни членки на Европейския съюз, сме страна по беженската конвенция от Женева. Ние не можем да се откажем. Само че оттам насетне вече има 1000 интерпретации. Вие виждате, Орбан по един начин интерпретира. Германия по втори начин. Дания, между другото, беше изключително мека до 2015 година. След 2015 година те направиха много интересен екзотичен ход. Този беженец, който кандидатства за такъв статут, е като, например, това момче Омар, който е получил статут в България, отива в Уганда. Отивате в Уганда и стоите и чакате 6 месеца. Дания се споразумя с тази африканска държава, също така с Еритрея. Окей, ние не гоним беженци, всеки, който е гонен от своето правителство, политически причини. Това е страната по конвенцията. Как си обяснявате вие факта, че толкова много бежанци се возят в автобус, който минава десетки километри. Твърди се, шофьора е, макар че тая брада, като я гледам, дето я има, едва ли е на 15 години, но че шофьора е 15 годишно дете. Как е възможно това да се случи? Това може ли да стане без чадър? Вижте, ето тук пак ще ви отговоря последния начин. Това са различните философии. Аз съм писал статии края на 90-те години. Философия тук не опира ли до закон? Чакайте, пак ви казвам. Въпросът е как ще го интерпретираш този закон. Затова ви давам един пример. 90-те години Силвио Берлускони беше премьер-министър на Италия. Те имат проблема с бежанците, мигрантите от незапомнени времена. Берлускони каза на европейците: господа, дайте да подарим тежестта. Ние сме страни-членки на Европейския съюз. Ние вестник ОС. И тогава Силвио Берлускони каза: добре, залавяме ние беженеца и след 6 месеца му определяме интервю. Ние какво да правим сега, днес? Ами, първо политиците трябва да се вземат в ръце и трябва да видят сегашното законодателство на Република България какви условия създава, за да така че нашата страна да понесе най-малко тежести. Най-малко тежести. Това, за което казах Силвио Берлускони, това, което между другото сега се чу името на Рашков. Затваряме се очите и ги пускаме. Ето тези, които са в Сърбия, очевидно така стана. Така е станало. Тоест, това политика ли е? Възможна политика ли е това? Не бих казал, тъй като това е нарушаване на закона, но въпросът е, че закона го правят законодателите. Те трябва да имат философия. Казах ви, една е Германия, друга е Дания, трета е Полша и Унгария. Ние трябва да кажем къде вървим, какво правим, защо вие го фащате. Окей, фащате го. Омар го фащате и му давате статут. Добре. И вие виждате какво прави той. Проблема с мигрантите, които са от Близкия изток и от Африка, не е от вчера. Нали така? Моля ви се, Турция... То 10 години. Турция... Ние трябваше ли вече да сме подготвени... Много отдавна. Още... А защо не сме? Защото вие виждате ние 2 години... Защото имаме други проблеми. Ами, една ваша колежка в едно интервю каза: ние се занимаваме с вътрешни проблеми. Ние се занимаваме с дали ще направим правителството, кой направил този скандал, онзи скандал. Вижте,
двата ви съседа, Турция и Сърбия, са подписали споразумение, по което техните граждани могат да ходят само с... Паспорт. Да. Не паспорт, само с лична карта. Отделен въпрос е, че сирийците го тълкуват, че Сърбия ги приема. Откъде ще минат? След това, българското правителство трябва много добре да направи един анализ на тази миграционна, огромна миграционна общност в Турция, защото те върват през България. Афганистанците въобще не са талибаните, тези, които ги гонат. Афганистанците, 400 000 афганистанеца имат недвижими имоти в Турция. 400 000, това от незапомнени времена. Какви са хората, които да очакваме тук в България в следващите дни? Сирийци ли ще бъдат според вас предимно? Огромната част ще бъдат сирийци, но вие виждате най-жилавата мигрантска общност в света, според мен, това са афганистанците, които просто не всеки втори афганистанец, според мен 90% от афганистанците още много преди талибаните искат да напуснат своята страна. Невероятни мрежи, невероятни организации. Просто можем да направим много дълга дискусия. Политически разговор с Ердоган, изобщо с турските управляващи, би ли свършил работа? Естествено, трябва да се търси контакт с Ердоган. На времето имахме много ползотворни връзки, имаше добър диалог. Само, че нещата там се промениха. Ердоган трябва много силно да се противопостави на опозицията. Симпатиите на не малка част от турския народ са на страната на опозицията, именно заради бежанците. Така говорите, сякаш ерата Ердоган свършва в Турция. Аз не съм убеден, но ерата на спокойствието на сирийските бежанци свърши. Ето това е. Това нас ни касае. И то съвсем пряко. Пак ви казвам, двата ви съседа подписаха такова споразумение. Вие трябва да реагирате по някакъв начин. Трябва да има някакви съответни мерки. Дали ще бъде философията Берлускони, дали ще бъде философията Дания, дали ще бъде философията Орбан. Много ясна философия, но тези политици в момента, дето на 2 октомври се явяват на изпит, те трябва да се вземат в ръце. Това дали ще промени хода на кампанията у нас? Как мислите? Ами, вижте, много зависи от вас медиите, ако в медиите се появяват такива репортажи. Ако виждаме акции, ако умират полицаи на пътя, блъснати от автобус с мигранти, какво да правят медиите, освен да го отразят да задават въпроси? Какви филми на ужасите има по този маршрут? Не е моя работа, защото аз следа фейсбук групите на сирийските бежанци. Там просто може да прочетете ужасни неща. Преди малко при включването нашата репортерка каза, ловците, които са там на място в Странджа, знаят, че ври и кипи от бежанци. Може ли обикновените хора да знаят, пък държавата да не знае? Не знам, това е риторичен въпрос, според мен. Риторичен. Пак ви казвам, става въпрос за философия. Значи, може би просто това е нашата философия. Какво ги правим? Фащате го и отдавате на Омар статут на бежанец. Тук у нас. Да. И да. Той ходи и гази хората. Ето това трябва да отговорят политиците. Какво правим? Как го правим? Аз съм експерт и не бих желал да се ангажирам, но тази тема мисля, че трябва да бъде поне паралелна с темата за газа. Ето, тук всички специалисти са по газ. Да. Сега трябва малко да се хванат в ръце тези господа и да кажат от тук насетен какво правим. Добре, благодаря ви за този разговор.